Правителството преразпредели 173 милиона лева по оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност» за финансово подпомагане на малките фирми, които имат спад с 20% от оборота си. Кандидатстването ще става по електронен път в интернет сайта на информационната система за управление и наблюдение на средствата от Европейския съюз, която е най-добрата в Европа, а процедурата ще бъде максимално облекчена. 173 милиона грант. Това е за над сигурно 20 000 фирми. Или колко са там, не ги знам. Но са 173 милиона грант, които сме взели от другите европейски програми. И ще ви кажа, що си го позволяваме да го направим това. И това са фирми, които имат спад с 20% от своя оборот, като последица от пандемията. Това са малки предприятия. Държавата ще мисли как да се предпази от опити за злоупотреби по тази мярка. По програмата ще могат да се подават документи от началото на месец май. Очаква се да бъде представена и мярка за подпомагане на средния бизнес. А премиера Борисов заяви, че през юли месец тази година очакваме да влезем в чакалнята на еврозоната.